предния крак. Отново преминава към водио контрол. И сега директно заключ на кръга. Видео така наречената позиция Сава. Директно разпни стратегията. Отлично прелива от атака в атака. Дръжките се справя член точно. Справя се член точно. Дръжките не дай да свържи. Контрол на гърба. Дръжниките се изправят член точки. Минаваме към сайт контрол. Да, закачи кръка. Давай се добре, таза настрани, тежък. Не го смашна. Не го смашна. Фигура 4. Това е отлична позиция за поставите. Изправяй се. Изкарай първо горния крак. Посни в лакътя. Трябва да посниш в лакътя. Да. Сега е да пробваме най-речения Ронни Менески. Дай, Бъгичо! Ще станеш стол! Карай лакътя дълбоко! Не си карал лакътя! Първо лакътя дълбоко! Лакътя трябва да бъде! Изправяй се! Прегърни му краката! Изправи се! Да, дръж! Стани върху него! Прехвърли ръката от другата страна! Дясната ръка от другата страна! На таза му! Да, минава отстрани! Защитавай хеблок! 3 минути и 50 секунди. Изправи се на 4 точки на преграмби! Ама не сега, вече не дей. Пази, слушай, дръж лакътя на тази да не вкара кутката. ММА иска да ги отина, Стени! Дръж лакътя на таза. Няма кутката.